Виждаш да работиш, само си на командировка 5 години. Да. И се връщаш там, където си трябва. В общи линии. Цяло доста да прилича на това, което сме виждали с тебе. Много по-запазен. Обаче се вижда, че доскоро някакси функционира от миналата етажа. Знаеш, че там като имах упражнение в университет, имахме биохимия и имаха същия хладилник, брат. Москва пише, но го използвахме за полет. Празен. Абсолютно празен. Високо стола и... Виждаш ли това? Виждаш ли това? Да. Май не са ги ползвали скоро тия стълби. На 100 години. 50 години са ги ползвали. Няма 50 години, викаш. Не са ги ползвали скоро тия стълби, пътят е затворен, имота вече е частна собственост. И да, за това след малко само ще се опитаме да стигнем до истинското, за да разгледаме в какво положение е към днешна дата. Добре, имаме успех. Ето я. Забравената болница. Добре. На първо четене виждам ли, че част от прозорците ги няма. И продължаваме на там. Добре, намираме се в физкултурния салон, където хората са се раздвижвали и са си играли на спорта. По-скоро раздвижването беше в друга част на болницата, но да, както казахме, това вече е частна собственост. За първи път стъпвам точно в тази част. Не знам дали така беше и в момента е така, но ми прави впечатление, че и самата болница вече е без дограми навсякъде. Няма да влизаме, защото е частна собственост, но за това след малко.
Какви са шансовете това да е маса за билярд? Това е състоянието към момента отвън. Цялата дограма е изхвърлена на земята. И предполагам, че вътре е абсолютно празно. Отиваме да разгледаме. Това, което виждаме е, че пътят е затворен и от двете страни. Със сигурност са такива ремонтни дейности, които са по-скоро да изхвърлим бокуците и да ги оставим там. Но сега ще видим. Болницата е купена преди горе-долу 2 години на сума от 480 хиляди лева. Не съм сигурен дали това включва всички задължения, които са имали. Но да, идеята е била да се превърне в белодробна болница за долечение на хора с такива проблеми и заболявания. И също така санаториум, който да работи с здравната каса, което на теория звучи много добре. На практика се надявам да се случи, обаче самата локация на място не е особено удобна и пътя до тук е поне 30 минути по не много здрав път. Би казал третокласен, ако това е правилна квалификация. И да, не виждаме много неща да се случват, но идеята наистина звучеше добре. Ето там виждаме части от болницата, без прозорци. И ще доразгледаме малко района, ако видим нещо интересно. Попаднахме на още сграден фонд, който вярвам, че е спомагателни сгради към болницата. Тук още не са започнали ремонтни дейности, но е затворен входа. Винаги се оглеждаме за шахти и други подобни. Стълбички надолу, които стигат до болницата. Тук са технически помещения, може би топла вода са подготвили или не съм сигурен. Още една сградичка там. Влизането забранено. Добре. Ако не сте разбрали мащабите на болницата, все още се движим покрай нея. И това мисля, че беше банята, ако не се лъжа. Да, има ли се баня с топла вода, където да ходят хората. Разбира се, може и да греша, просто по спомен и по визия на това ми прилича. Добре, продължаваме още малко. Видим до къде ще стигнем.
припомняме част от историята. Болницата е започнала да правят планове за нея 35-та година, може би. 20 месеца са проучвали мястото и са доказали, че въздухът е изключително чист. Районът е много благоприятен за долечение на белодробни болести и самото им лечение дори. И да, започват строежа, спират заради войната и след това я привършват, като в допълнение, може би 20 години след това, моля ви, не го бройте това за истинска информация, просто по спомен говоря. 20 години след това са достроили едното крило, което в последното видео ви го показахме. И да, затворени са изходите, всичко, почти всичко, но генерално основно са разчиствали и вътре по стаите всичко е празно. И така, заваля малко навън, ние продължаваме да обикаляме. Ето точно тук завърши видеото от част 3 и тук приключва нашето приключение в част 4. Приключение мога да кажа единствено, че не съм впечатлен от ремонтните дейности, но може би не има първи приоритет на хората. Частният собственик, който е придобил имота, колко е виден, не знам, но това, което намерих в интернет за него, беше, че занимава се с строителство на обществени сгради и на жилищни такива също така. И имайки предвид локацията, въпреки че има много голям потенциал с своите природни качества, така да ги кажем, може би не му е първи приоритет и ще изчака малко, докато му дойде момента. Но времето само ще покаже. Мога да ви кажа само хубав ден от мен. Ние продължаваме с нашите приключения вече в следващите видеа. И успех на Радунци, благодарности на хората от Радунци и по-конкретно на един човек, който днес не успяхме да видим. Но благодарение на него ние можахме да разберем цялата история на болницата, цялата история на това малко селце. И да, дано има повече хора като него. Лайк, шер, сабскрайб! Чао, чао!